И 2 случая с нерегистрирани мотоциклети са установени от органите на реда при проверка вчера. В село Градешница е спрян мотоциклет, управляван от 48-годишен жител на същото село, който се оказал неправоспособен водач. Полицаите установили, че превозното средство няма регистрация. На разклона за село Нефела пък е спрян за проверка друг мотоциклет, управляван от врачанин. Оказало се, че и това превозно средство е нерегистрирано. Досъдебно производство е образувано и по двата случая.